На 20 и 21 март 2024 година учители от профилирана природо-математическа гимназия Ловеч, 11-то основно училище Христо Ботев Благоевград и Софийската професионална гимназия по електроника Джонатан Асов посетиха училището ни по национална програма «Иновации в действие». Да кажа за училището ни. Годините то започва като в различни формации, било е дори полувисше училище, след което става професионална гимназия, но с основата винаги е оптика. И днес можем да кажем, че ние продължаваме традицията в оптиката с две специалности. Това е лазерна оптична техника и безспорно другата част от това е свързана с здравето, с доброто виждане на хората, това е очна оптика. Искам да вметна, че ако не сте доволни много от очилата си от различните градове, да знаете, може да са наши ученици. През първия ден на визитата директори и учители от трите училища участваха в открит урок по учебна практика в кабинетите по очна оптика. В студийния комплекс на гимназията ни, учители се запознаха със спецификите на специалността ни – кинотехника, аудио и видеосистеми, както и с дейностите на училищната телевизия. Представете си един ученик 11-ти клас, трябва да дава команди на Васил Драганов. Представете си колко интересна ситуация. Ами нямаше избор. За мен едно съчетание на техниката с творческата част е по-добро, отколкото на творците да тръгнеш да ги учиш на техника. Така, този момент, аз и в телевизията съм работил 3-4 години, така че и там го забелязах това нещо, защото режисьора не може да го накараш да седне и да развива от тази техника, докато техника, като го научи това нещо, знае как да натиска копчета, по-лесно мога да го вкараш там, да го покажеш какви кадри да показва, общи планове и така нататък. Стартирахме преди вече 6 години един проект Младежка медия Ломоносов. Всичко тръгна от идеята, защото имахме това невероятно уникално студио-студиен комплекс Кино Шалом. Имахме го точно когато постъпих в това училище и не можех да си представя дали някъде има такава база, защото аз идвам от телевизията от БНТ. Като видях какво е тук, викам, Боже, малка телевизия и малко кино, ама истински. И трябва някак си да бъдат използвани максимално. Тук сме в качеството на партньор на иновативното училище в Ловеч, като ние сме на иновативно такова. С какви впечатления останахте от посещението си? Трябва да ви кажа, че съм силно впечатлена от това, което видях до момента. За мен истинско удоволствие, че присъствам в гимназията Ломоносов, където виждам невероятни неща, които вие вече сте постигнали като иновативно училище. И аз много се надявам в това, което ни предстои на нас като STEM център да изградим, да почерпим опит от вас, това, което сме видели, да го внедрим в нашия STEM проект. Впечатлихме се с колегите от последната иновация, която вие представяте за работа по групи в часовете по математика, по български език, разделянето на децата, на деца, които имат усет към математиката и проявяват интерес и е малко по-високо нивото, и деца, които, нали, са по-посредствени в подготовката по математика и имат нужда от по-специална работа, нали, на друго ниво. Така че това е нещото, което ние можем да си го направим, да си го внедрим. Може и да кандидатстваме за иновативно училище, може да го направим и като неиновативно, просто да приемем тази ваша практика, която виждаме, че има успех в нашето училище за нашите ученици. Пожелавам ви успех. Благодаря ви. Благодаря. С какви впечатления останахте в посещението си? С много добри впечатления и предполагам от тук нататък ще имам още съвместни дейности по национални програми «Иновации в действие». Обменът на
опит е много важен между нас, училищата, независимо какви са те, дали са професионални гимназии, дали са средни училища или основни. Винаги има какво човек да научи и да приложи в образователната си институция. Добър ден на Младежка медия Ломоносов. Казвам се Венцеслав Георгиев и съм директор на профилирана природо-математическа гимназия град Ловеч. С какви впечатления останахте от посещението си? Изключително съм впечатлен от топлия прием, който получихме от това, което видяхме тук. Със сигурност ще почерпим много опит. Особено съм впечатлен от всички ученици, които са толкова любознателни в тази професия, която вие изучавате. Кинотехника, аудио-видео системи. Също и оточна оптика. Точно оптика, това, което видяхме горе. За нас е изключително чест, че можем да бъдем тук при вас и да обменим опит. Със сигурност това, което видяхме, ще можем да го приложим и при нас. Така, защото е много изключително полезно отварянето на педагогическите специалисти, на различните учители от различни училища, които да обменят помежду си това, което правят и това да бъде като добра реклама на българското образование. В рамките на двудневната визита, гостите ни имаха възможност да присъстват на открити уроци по предметите, които са иновациите на Национална професионална гимназия по прецизна техника и оптика Ломоносов. Всички бяха впечатлени от часа по история на изкуството и културология с госпожа Радостина Драгиева. Интерес предизвика и открития урок по математика с госпожа Добринка Миленкова. Здравейте, аз съм представител на 11-то основно училище Христо Ботев в Благоевград. Учител съм по математика, в последните години ръководител направление ИКТ. Преподавам вече компютърно моделирани информационни технологии, но бях изключително впечатлена от иновацията, която сте направили по математика. Иновацията, свързана с киноизкуството и салона, който сте направили, също е нещо, което изключително много ни впечатли. При нас предстои да се изгради, кандидатствали сме по проекта и вече го спечелихме за STEM център, така че ще си откраднем може би една от идеите с това студио, което видяхме. Може би няма да бъде в мащабите, както е във вашето училище, но със сигурност ще си откраднем нещичко. Но ми впечатли материалната база, с която разполагате в вторият корпус, в база номер 2. Вчера бяхме свидетели на уроците по кинотехника, също и оптика. Действително, ние сме имаме изграден STEM център, работещ STEM център тук от 2 години и кандидатствахме за допълнително финансиране и сега ни предстои да ни бъде изградено звукозаписно студио, студио за подкасти и гледахме гордо как са разположени при вас микрофоните, стативите, за да може да ги приложим и при нас. Днес изключително интересен беше часът по история на изкуството и идеите. Видяхме изработените от децата материали, които са приложими и при нас, защото имаме профилирана подготовка по история и там имаме връзката между предметите, отделните предмети, имаме изобразително изкуство и видях тези художествени стилове долу на произведенията, което също е плюс за нашите ученици.